Здравейте, аз съм Благо и днес ще си говорим за еврото. Както знаете, правителството вече изпрати искане за конвергентен доклад, което означава, че юни месец ще получим становище, което, ако е положително, ще влезем в еврозоната на 1 януари 2026 година. Така че на този етап може да се каже, че е почти неизбежно. За жалост, въвеждането на еврото породи много ожесточени спорове в нашето общество. Много хора са ядосани, че народната воля беше заобиколена, като не се проведе референдум. И много хора са възмутени, че си отдаваме монетарния суверенитет. И нека ви кажа, ако наистина е вярно, че толкова лекомислено си отдаваме нашия суверенитет, ами това за мен не е маловажен проблем. И затова искам да го разгледам в това видео. Разбира се, вие може да имате различно мнение от мен, затова ще се радвам да го споделите в коментарите. По уважителен начин, разбира се. По въпроса суверенитета, аз постоянно срещам хора, които ми казват, че българските политици са продажници и не искат тези хора да отговарят за нашите пари или за нашата банкова система, но същевременно същите хора ми казват, че искат повече национален суверенитет за България. Аз в това виждам огромно противоречие, защото де-факто национален суверенитет означава, че повече решения ще се взимат от онези така наречени продажни политици в парламента. Затова на мен ми е малко странно хем да искаш национален суверенитет, хем да си толкова негативно настроен към българските национални политици. Моето лично мнение е, че нашите политици са просто такива каквито са. Такива каквито сме ги избрали, те са буквално отражение и продукт на нашето общество. Затова аз лично не обичам да раздавам морални квалификации. Вместо това, нека видим как можем да постигнем най-доброто за мнозинството от българите, използвайки тези възможности, които имаме. Например, замислете се, ако ние изцяло разполагаме с нашия монетарен суверенитет, какви възможности ни дава това да подобрим живота на българите? Ние в момента имаме валутен борд, което означава, че възможностите ни са много ограничени, но много други държави имаха свободно плаващ курс и те решиха доброволно да си дадат монетарния суверенитет. Някои икономисти дори твърдят, че това им е забавило икономическия растеж. Един такъв пример е Гърция, като някои хора мислят, че Гърция нямаше да изпадне в толкова тежка дългова криза, ако все още имаше драхмата. Действително, би могъл да се направи такъв аргумент и сега ще се опитам да ви го обясня. Но първо, задайте си въпроса какво значи да имаш самостоятелна монетарна политика. Това е най-вече свободата да печаташ пари. Когато печаташ пари, ти си обесценяваш валутата, което не е задължително толкова лошо, защото така можеш да направиш твоето производство по-евтино и по-конкурентно на световния пазар. Това би довело до по-голям износ на стоки и услуги, до по-голяма заетост и до по-голям икономически растеж. За това съществува аргумент, че ако Гърция си имаше драхмата, можеше просто да си обесцени валутата и така да излезе от кризата. Или поне такъв е този аргумент. Ако на вас това ви се струва абсурдно, то е защото върви изцяло срещу икономическия мейнстрим в България. Но, например, това е политиката на Китай. Те постоянно си обесценяват валутата и затова имат най-големия търговски излишък в света и феноменален икономически растеж. А между другото, държавите в Европейския съюз, които още не са приели еврото, техните валути също са се обесценили спрямо еврото в последните 20 години. Дали това им е помогнало да постигнат по-голям икономически растеж? Не знам. Може би не. Няма как да знаем със сигурност. Но това, което искам да разберете, е, че монетарният суверенитет върши работа само ако планираш да печаташ пари. Това е целият смисъл. И разбира се, би могло да бъде нещо добро за една икономика. Но пропагандата не ви казва това, нали? Тъй като много хора са пострадали по време на хиперинфлацията от 1997 година, затова в България би било пълен абсурд да кажеш, че искаш да печаташ левове. Обществото просто никога няма да го приеме. Затова пропагандата срещу еврото е принудена да вземе една много противоречива позиция. Те са хем против еврото, хем са за валутния борд. Тоест, ние поемаме всички ползи и вреди, сякаш сме приели еврото, даваме си нашия монетарен суверенитет едностранно, но не искаме да участваме в взимането на решения. Не искаме да имаме достъп до по-евтино финансиране от ЕЦБ. Тази позиция би трябвало да изглежда много странно за всеки, който поназнайва малко икономика. Но тази позиция идва от нуждата да бъде съграден някакъв популистски наратив, който да мобилизира населението на България срещу въвеждането на еврото. Затова хем си за суверенитет, хем си против печатането на пари. Това е двоен популизъм. Въпреки че реално единственият смисъл да имаш монетарен суверенитет е за да можеш да печаташ пари. Тази противоречива позиция за борда, но против еврото, аз вярвам, че тя разкрива какви са реалните мотиви на тези хора да се противопоставят срещу въвеждането на еврото в България. И в края на видеото ще се опитам да ви покажа
как именно това противоречие ги разобличава. Но първо искам да разгледам един друг аргумент, според който България още не е икономически готова за еврозоната, защото сме прекалено бедни или не сме толкова развити, колкото Западна Европа. Сега смешното е, че именно валутният борд ни прави не просто подходящи за еврозоната, но много по-подходящи, отколкото всички други държави в Европа. Нека обясня. Нали си спомняте, че през 2020 година влезнахме в ERM2 или така наречената чакалня на еврозоната. Но за разлика от други държави, които са минали през чакалнята, при нас всичко се случи някакси неусетно. Нищо не се промени кой знае колко. Това е именно заради валутния борд. Вие знаете ли всъщност каква е идеята на чакалнята на еврозоната? Идеята е, че една държава трябва да стабилизира своя курс прямо еврото и ако успее в продължение на 2 години да го държи в много тесен диапазон, тогава тази държава се счита за готова да приеме еврото. И то има перфектна логика, защото ако ти до сега си поддържал свободно плаващ курс, не можеш просто така да минеш към фиксиран курс, без да има никакви сътресения. Само, че ние в България поддържаме фиксиран курс към еврото от 1999 година. 8 години преди дори да влезем в Европейския съюз. Ние сме изпълнили това изискване, стабилизирали сме нашата валута спрямо еврото 21 години преди да влезем в ERM2. Затова нашето влизане в чакалнята по-скоро се усети символично и по-скоро трябваше да използваме това време, за да изпълним някои законодателни изисквания. Но курсът ни е стабилизиран спрямо еврото от десетилетия. И реално това е, което те прави готов. Просто трябва да имаш стабилен курс. Много други неща нямат никакво значение. Така наречените критерии от Маастрихт, според мен лично са пълна бутафория. Така или иначе покрихме инфлацията, покрихме бюджетния дефицит, така че дори няма нужда да ги обсъждаме тези критерии от Маастрихт. Но сега искам да поговоря за нещо по-важно и то не е толкова свързано с еврото, колкото с това как хора си изграждат мнения относно еврото. Нашите мнения са до голяма степен повлияни от множество говорители в телевизията, радиото, подкасти и така нататък. И голяма част от хората, които се изказват и в подкрепа на еврото, и против еврото, вероятно са платени. Разбира се, аз нищо не мога да докажа със сигурност, но замислете се, ако някой може да си позволи по цял ден да обикаля телевизионни студия и подкасти, то кога му остава време да работи и да се издържа? Някои от тези хора или просто имат пари, или някой друг им плаща за да лобират за определени политики. И аз не казвам, че това е добро или лошо, не казвам, че това дискредитира тези политики, просто така работи света. Има интереси и тези интереси плащат на някой да говори от тяхно име. Например, в България има сумати организации, които представляват различни сектори от бизнеса, а бизнеса като цяло иска да приемем еврото. Имайте предвид, че голяма част от фирмите в България търгуват с Европейския съюз и плащат огромни такси за превалутиране. Сега повечето хора обменяме малки суми и таксите ни не изглеждат толкова драматични, но ако ти трябва да обменяш милиони всеки месец, тогава тези такси никак не са маловажни. Ето, аз ви казах кой има интерес от това да се въведе еврото и защо. Няма конспирация, просто бизнесът иска да печели повече пари, да плаща по-малко такси, да привлича повече инвестиции. Всичко си е изцяло в реда на нещата. Но сега замислете се, какъв е мотивът на антиевроговорителите? Те защо го правят? Може би някой ще каже, че това са просто хора със съвест. Икономисти, които държат на истината и искат да образоват народа за това колко е гадно еврото. Но разбира се, това е супер наивен възглед. Надявам се, никой не е толкова глупав да вярва, че тези хора обикалят студия и подкасти по цял ден, защото просто са много загрижени за благото на народа. Съжалявам, че ще ви го кажа, но на тези хора ни пука за народа. Те също, както повечето хора, си гледат собствения интерес. И сега нека си зададем въпроса какъв всъщност е техният интерес. Защо те имат интерес постоянно да ни плашат колко е лошо еврото? И нека ви кажа следното. За някои хора еврото просто ги прави релевантни. Дава им нещо, срещу което да се борят. Например, Възраждане оползотворява в много голяма степен социалните мрежи, а в социалните мрежи ти трябва постоянно да сееш гняв и възмущение, ако искаш да стигаш до максимално много хора. Просто така работят алгоритмите. Може би това им помага да привличат дарения, може би им помага да печелят гласове и оттам субсидия. А може би има хора, не знам кои са те, но може би има хора, които директно получават подкрепа от Русия. Разбира се, не казвам, че Путин стои зад всичко, не казвам, че всеки, който е против еврото е путинист или копейка,
Въобще не казвам това, успокойте се. Само казвам как аз виждам геополитическите интереси на Русия и мисля, че е напълно нормално Русия да плаща на хора да проповядват нейните интереси, както всяка друга държава вероятно прави. Но все пак не е ли интересно как същите хора, които са против еврото, са и против санкциите срещу Русия? Сигурно е някакво съвпадение, не знам. Да вземем един професор Стив Ханке, който има очевиден проруски уклон и освен това украинското правителство го е сложил в черен списък с руски пропагандатори. Да вземем и един Сарийски, например, който често изразява проруски тези. Сега тези хора имат право на мнение, просто това мнение често е угодно на Русия. Разбира се, нека свободно се изразяват, но нека не се лъжем, че тези хора са неутрални или че говорят само в капацитета си на експерти. Тези хора имат пристрастие. Дали то е платено или безплатно, не знам, но очевидно го има. Вижте, Русия си има своите национални интереси, няма нищо странно в това и в интерес на Русия е те да забавят евроинтеграцията доколкото е възможно. Ако дори успеят да разцепят Европейския съюз, тогава още по-добре за тях. Русия трябва да е най-голямата държава в Европа, за да може да извива ръцете на всички други държави. Ако Европа е обединена, тогава Русия се превръща просто в един миноритарен партньор, който винаги ще трябва да се съобразява с нас, вместо ние с тях. И не казвам, че Русия иска да нападне Европа, въпреки че кой знае. Просто казвам, че една слаба и разпокъсана Европа е изгодна за Русия. Това мисля, че е очевиден факт. И само искам да кажа, аз не мразя Русия, просто аз не съм руснак. Аз съм българин и съм гражданин на Европейския съюз. Затова мен руските интереси много не ме интересуват. Интересуват ме българските и европейските интереси. Просто предпочитам ние да сме в позиция да извиваме ръцете на Русия, а не обратното. И да, както виждате, в последните месеци съм станал доста по-циничен. Имайте предвид, когато приключи войната в Украйна, Русия ще насочи погледа си към нас. И аз съм сигурен, че една от целите на Русия за България е, чрез техните проксита, да ни натресат референдум за излизане от Европейския съюз. Еврозоната би била пречка за това, защото колкото по-тясно сме обвързани с Европейския съюз, толкова по-трудно ще бъде да ни откъснат от него. Например, Великобритания нито беше в Шенген, нито беше в еврозоната и въпреки това за тях беше много болезнено да излязат от Европейския съюз и повечето британци вече съжаляват за това. Но представете си една България, колко болезнено ще е за нас да излезем от Европейския съюз, ако влезем и в еврозоната, ако станем все по-тясно интегрирани в Европа. Затова те искат да сбавят всеки аспект на евроинтеграция у нас, особено въвеждането на еврото. И затова мисля, че всички опорки, които се изразяват срещу еврото в България, имат основно геополитически мотив. Вие можете да го чуете и в опорките, които изразяват. Те са конструирали един перфектен популистски наратив, който обаче няма никаква логика. Замислете се каква е логиката да запазим валутния борд, но да стоим извън еврозоната. Пробвайте някой път да питате някой от тези хора. Кой аспект на нашия монетарен суверенитет искате да съхраним? Какви възможности имаме сега в валутен борд, които няма да имаме след като приемем еврото? И те, може би ще ви кажа следното. Във валутен борд нашия суверенитет се изразява в това, че можем да махнем борда или да заменим еврото с друга валута. Това е в което се изразява нашия монетарен суверенитет в момента. За това е цялата врява. Валутният борд може да го махнем с 121 гласа в парламента, докато от еврозоната ще ни е доста по-трудно да излезем. Но нали тези хора така или иначе искат да запазят борда, защото все пак всички знаем, че махнем ли валутния борд, утре левът мигновено ще се срине. Затова единствената реална свобода, която имаме в момента, е да заменим еврото с друга валута. Това е, което тези хора искат да съхранят. И ето тук маските падат, приятели. Защото единственият смисъл на това да си запазим монетарния суверенитет е да минем към друга валута, когато еврото неизбежно се срине. Хубаво, но коя ще бъде тази валута? Може би ще бъде доларът. Да, но нали доларът щял да се срине, а и американците са лоши и запорират парите на невинни североизточни държави. Може би ще бъде юанът. Окей, значи ще приемем валута, която китайците нарочно обесценяват. То ние, ако искаме да си обесценяваме валутата, можем и сами да си го направим. Хубаво. А може би можем да приемем рублата. Ами да, то това е най-логичният избор, като се замислите. Та нали Европейски съюз ще се срине, еврозоната ще рухне.
Русия със своята могъща армия ще измете лошите джендари от Западна Европа. Това ще е перфектният момент да зарежем еврото и да се вържем към рублата. Отново. Защото, както може би знаете, по време на соца сме били вързани към рублата. И така ще станем руски сателит отново. Но поне няма някакви лоши джендари либерасти от Брюксел, постоянно да ни казват какво да правим. Ще ни казват само от Москва. Не, чакай. Жестоката истина е, че ние в момента сме приели едностранно чужда валута. Левът де-факто не съществува. Зад него стои еврото от 26 години. От 26 години ние всъщност се разплащаме с еврото. Еврото представлява валутен съюз, в който ние не участваме. Затова е чужда валута. И отговорът не е някой ден да приемем различна валута. Отговорът е най-после да станем част от този валутен съюз, за да може еврото повече да не е чужда валута, а да си е наша валута. Защото приемем ли еврото, БНБ става част от ЕЦБ, нашата държава става част от еврогрупата и вече ще можем да участваме в взимането на решения. Доларът никога не може да бъде наша валута. Рублата никога не може да бъде наша валута. Юанът никога не може да бъде наша валута. Само еврото може да бъде наша валута. САЩ и Русия винаги ще виждат света като сфери на влияние. За тях винаги ще сме буфери, колонии и така нататък. Само в Европа ти си у дома. Само за Европа ти си европеец. Само еврото може да обедини цял континент. Затова бъдете умни. Изберете Европа. Това е всичко от мен. Благодаря сърдечно.